му няма толкова да... Страхотно начало на 2019 година, все пак за него и за още едно момиче, която украси януарския брой на списание Vogue Украина. Хасковликата Ивелина Чоева стана втората българка с корица на модната библия. Нека да я видим. О, добре. А първата коя е? Нова Шопова. Още на 13 Ивелина привлича вниманието в родния си град Хасково. Но не само с красота, а и с височина. Дългокраката ученичка пораства страшно бързо, а днес е висока 1,94 см. Българските модни агенции веднага я забелязват и така започва кариерата и на модел в чужбина. От 2 години Ивелина Чоева живее в Лондон и не работи за нито една голяма агенция, а за себе си. Аз съм родом от Хасково и завърших езиковата гимназия там. През цялото това време, то е 5 години, аз бях на самостоятелна форма на обучение. Пътувах всеки 3 месеца различна локация в света. След това завърших 12-ти клас. За мен беше изключително важно да продължа просто образованието си. Лондон беше идеалната точка в света за мен, тъй като имах възможност не само да работя, но и да уча. И то да работя не само като модел, но там имах и много възможност да прилагам знанията си. Започнах с българска агенция. В момента никой не ме представлява в България, но в Лондон също работих с няколко агенции, но за момента работя с двама мениджъри. Колко по-трудно е да си фрилансър? Бих казала, че в началото е много важно да имаш добра агенция за гърба си, но в един даден момент, когато почнеш да си създаваш сам контакти, поне в моя случай, фриланс моделинга работи за момента по-добре. Участвам в седмиците на модата почти по целия свят. Лондон, Париж, Милано, наскоро в Ню Йорк имах едно ревю, Банкок. Какъв е светът на модата? Много дава, но и много взима. Трябва да си доста силен психически, за да преминеш през дадени неща и за да може един ден да кажеш да, успях, но аз съм си аз. В 2019 година за Ивелина започва супер успешно. Българката краси корицата на Vogue Украина. Фотосесията е заснета в Париж и продължава 9 часа, а бижутата, с които позира, са толкова скъпи, че имат жива охрана. Аз имах моден ангажимент в Лондон, където живея. И след края на ангажимента една жена дойде бекстейдж и ме почна да ми задава въпроси. На следващия ден ме помоли да си пратя портфолиото и се оказа, че тя всъщност е една от главните редакторки на Vogue. И 2 седмици по-късно всъщност, след съгласуване с цялостния екип, ме помолиха да замина за Париж да снимам корицата. Аз бях много щастлива, леко се притесних, но както всеки модел предполагам, Това е мечтата. 9 часа снимахме в студио. Концепцията беше главно бижута. Едни от най-известните марки в света представяха всъщност техните нови колекции. Нито аз, нито който и да било от екипа имаше достъп до тези бижута. Имаше охрана за абсолютно всяка една огърлица, абсолютно всяка една обеца. Това беше един от факторите, който допринесе за по-напрегнатата обстановка в даден момент. Само кадърът за корицата се снима 2 часа, но крайният резултат си заслужава. Списанието се разпространява не само в Украина, но и в десетки градове в света. Лондон, Париж, Москва, Ню Йорк. Какво ти предстои от тук нататък? Очакваш ли, че по някакъв начин ще ти се промени живота и кариерата? Те вече има няколко запланувани по-така големи ангажимента за следващата година. Надявам се това да допринесе в положителна насока за моята кариера, но също така сега завършвам висшето си образование, работя за няколко фирми в Лондон като маркетинг стратег, така че смятам да се насоча и към това. Стимаш си и сериозна професия, освен всичко останало. Да, работя в офис.
Не само по подиумите. В момента подготвям дисертация за университета. Имам няколко ангажимента в Щатите, Париж, отделно Лондон. Общо взето ще е доста заета не само месец, но и година. Въпреки този голям успех, Ивелина Чоева се гордее най-много с нещо друго. Ти като модел също знаеш, че е много лесно да се подхлъзнеш по различни пътища. Много момичета се променят и вътрешно. Аз смятам, че съм се запазила и детското, и истинското в мен, така че това мога да кажа, че е един голям успех.